Ева, ако. Предизвикан съм от страна на моята приятелка Ангела Джо, на един много познат предизвик, Ice Bucket Challenge, и истият го прифатям. Войно сакам да ги номинирам камерманът Слободан Тончевски, Сандра Милошевска, Ивана Кузмановска и моята приятелка от детство Елена Йовановска. Ова са моите драги асистенти, Ган Василевски механичарът и мистер Александър Бържовски. Хайде се пред. Yeah.